Здравейте, съм Black Knight с нова част от Войната на Север на мода Третата епоха Тотална война. В предишната част успях да удържа атаката на Evil Insight. В тази битка ще имам вече моите арбалетчици. Но това дали ще е достатъчно? Evil Insight е решил да отключи момент. Какво беше то? Си спомня. Интересно. Не си спомня какво беше отключил, но... Нещо отключи в това сражение. Не мога да се сети какво. В крайна сметка, той ще опита да отбранява само тази стена. По някаква причина. Не отбранява тази. Аз ще се опитам да... се кача на хълма по най-бързия начин. Ще настъпя с кулите, но ако трябва да сме честни, знам едно нещо. Отивам на разстрел при всяка една ситуация, това сражение. Този хълм е непревземаем, почти. Дори се досещам за малко войски, които могат да го превземат при защита от добри стрелци. Всъщност, може, мисля, че отвори лонгбоумените. Ето тук какво е отворил, извинявам се. Лонгбоумените имаше други стрелци в предишното сражение. Въпреки че не изглеждат много по-различно. Тези стрелци са по-добри. Както и предполагах, моят опонент е разчитал доста на добрите стрелци. Проблемът е, че няма много варианти за атака. Моите кламорери не могат да издържат, клангардове всъщност не могат да издържат много на обстрел. Моите кламорери са абсолютно същия, на същия принцип. Няма никаква защита от стрели. Ще се опитам да абсорбирам част от стрелите с моите трайвсмени. Но това ще бъде доста кратко сражение, ще видите защо. Разпъснах моята формация тук, приближавам се, ще се опитам да атакувам като една голяма тълпа, елиминирайки времето да ме обстрелва по някакъв начин. Поне ще се опитам, тъй като ако го оставя да си отвори елитните стрелци, това ще е най-трудното сражение, което сте виждали някога. Вижте само какво се случва. Вижте само за един отряд какво може да направи. Извинявам се, този трипл спид не беше нужен. Сега ще се опитам директно да ръчна за хълма. Изобщо няма да се спирам за този отряд. Само трайвсмените ми останаха, които не можах да ги изтегля. Но този отряд така е, че тук е жив щит. Обзето тук... Мисля, че допуснах много сериозна грешка. Директно трябваше да кликам атака по хълма и така не, че щях да си мина през тези вражески редици. За съжаление, много трудно достигам до хълма. Малцина от моите войници ще успеят изобщо да достигнат, тъй като ще бъдат изпържени по този начин. Все пак успях да елиминирам този жив щит в самото начало. До някаква степен има ефект от тази атака, успях да стигна до меле. Проблемът е, че вижте колко дебела линия от пехота трябва да преодолея. Което ще е известно предизвикателство. И в този момент вече съм загубил 26% от армията си, моето поне загубил 9. Няма вариант. Колкото и неприятно да звучи, няма вариант, в който да спечеля това сражение преди да загубя армията си. Просто Evil Insight има ъгъл, арка и няма никакъв шанс да пробия тази защита. Може би в следващите сражения ще имам по-добри юнити, с които да атакувам. Може би ще е добра идея да опитам да използвам стрелците си и да нанеса щити заедно с моите трайбсмени, но нямаше какво друго да направя на този етап, тъй като той просто можеше да атакува с пехотата и пак да ме разстреля с стрелците. Затова казвам, че тази цитадела е доста трудна за превземане. Отделно нещо, което допуснах като грешка, е, че не трябваше да натисна повече с всичките си отряди. Но виждате, че просто е въпрос на време да бъда разстрелян. Това е сражението. Между другото, на дълго удар би било абсолютно същото. Или поне нещо идентично, където моите войници биха имали... Всъщност биха имали перфектна ситуация за битка. Не мисля, че моят опонент има някакви шансове да ме притисне там. Видяхте в самото начало, естествено, армиите, с които разполагаме. Кросболите имаха известен ефект, но всъщност няма никакво значение. Опитвам се да стрелям по задните му редици, като се надявах да не са щити на предните, но
просто стрелбата ми е твърде слаба. Все пак стрелям по хълма нагоре. Ако познавате механиката на Medieval 2, знаете, че като стреляте по хълма нагоре, ефектът е минимален. Опитвам се сега да се приближа максимално, но както виждате, няма никакво значение. Реших просто да се предам. Няма никакво значение какво ще направя в това сражение. Знам, че беше доста кратка битка. Затова и общо взето я качвам в един ден с предишната. Нямаше просто какво друго да направя, дори с по-голяма численост, просто той има твърде добра защита на този хълм. Трябва да имам артилерия, добра пехота и добри стрелци, за да имам някакъв шанс да пробия при защитници. Ако той има добри юнити, трябва да имам голямо превъзходство в парите, което трудно ще се постигне. Това беше битката, надявам се да ви харесала и до следващия път.